тази седмица се навършиха 33 години от началото на демократичните промени и падането на режима на Тодор Живков. По ирония на съдбата, това е възрастта и на Христос, който изкупува греховете на човечеството, распнат на кръста. Сигурен съм, че мнозина от вас също и са изкупували чужди грехове през последните 33 години. Защото тези, които бяха по площадите в началото на демокрацията, пееха „Времето е наше“. Но в същото време, в едни тъмни кабинети се програмираха новите капиталисти, често с пагони по раменете. Ще ви припомня един друг 10 януари, когато страната беше изправена пред ръба на катастрофата. Как изглеждаха събитията от прехода през погледа на финансовия министър в кабинета на Иван Костов, Муравей Радев. Втора част от рубриката „Белези от свободата“ започва сега. Свалянето на Тодор Живков разтърсва из основи държавното управление. Тоталитарната власт, наложила могъществото си благодарение на репресивните служби, започва да се разгражда. Но докато родилата се на площадите опозиция все още се организира и концентрира усилията си главно в митингите и шествията, комунистическата върхушка разпределя финансовите ресурси на фалиралата планова икономика. Храните от магазините изчезват, развихря се огромна спекула. Легендарна остава репликата на Андрей Луканов, който се обръща към специално подбрани хора, близки до партията, с думите: „Другари, назначавам ви за милионери“. Слухове за баснословни суми в куфърчета обясняват през годините възхода на неочаквано забогатели, бивши милиционери и партийни функционери. В първите години няколко правителства се изреждат в управлението. За разлика от останалите източноевропейски държави обаче, реформите у нас циклят. Трибуквените групировки заемат освободените от държавата ниши, а войната за разпределение на територии е безпощадна. Висшата партийна номенклатура и държавна сигурност успяха да използват огромните празнини в законодателството, банковото законодателство, и овладяха основната част от частните банки. Тези, които не успяха, обаче създадоха един механизъм, с който милиарди пари изнесоха навън и ги припраха. Това най-добре личи в доклада на вътрешния министър на Жан Виденов, Николай Добрев, който направи по поръчка на Жан Виденов доклад за състоянието на банковата система в България по това време. И там разкрива механизмите, по които пъргавата държавна сигурност и номенклатурата на БКП, която беше запазила своите властови позиции, много лесно използваха законовите празноти и успяха да овладеят банковата система. 342 милиарда лева бяха изнесени в чужбина и ограбени от същата тая номенклатура, по доклада е на този човек тук. Ето. Доклада на Добрев за банковата система. И тя започва така. Ограбиха 343 милиарда лева от сметките на държавата, това са за да превърнат шепа олигарси, милиардери. Така преминават 5 години. Политическите борби, вихрещата се престъпност омаломощават порива за демокрация. В края на 1994 година БСП, водена от 35 годишния по това време Жан Виденов, се връща на власт, като печели изборите с абсолютно мнозинство. Жан Виденов беше едно интересно, много интересно момче. Младеж, комсомолец. Не беше работил никога стопанска работа или нещо друго. Беше инструктор в комсомола, когато стана депутат и след това и председател на БСП. Жан Виденов живееше, според мен поне, с някаква така носталгия по времето на развитие, комунизъм, социализъм, там какво беше тези истории, и най-вече с идеологията на комунистическата партия. Той се опита да реанимира загиващата социалистическа икономика.
направи грандиозен опит да я спаси. Как? Ами, първо, упрости с перестроечни такива непазарни методи една голяма част от задълженията, които бяха натрупани в тази икономика, в тази индустрия. Той ги упрости, но натовари банковата система, която беше кредитирала тия предприятия, и държавата с загубата. Нанеси ги на гърба на държавата. Хубаво, ама това да го простиш, част от задълженията на едно предприятие в онова време съвсем не беше достатъчно. Какво от това, че не ги връща? Него му трябват свежи пари. А това, че не ги връща, партийният цинизъм беше стигнал до там, че икономическият министър на Жан Виденов, тогавашния, той си позволи в прав текст публично... Климент Вучев, мече беше. Да, да, нещо да. Такова, Климент. Той си позволи в прав текст публично по телевизията да заяви, да прикани тази икономика, индустрия, тези предприятия държавни, да не връщат своите заеми на банките, защото, видите ли, и предприятията, и банките, и ните, и другите били държавни. Климент Вучев. Е как да съществува банковата система? Един път не може да си върне парите, които е дала, в резултат на държавна правителствена политика. Втори път обаче това не се оказа съвсем недостатъчно за да ги спаси тези предприятия. И тогава правителството на Жан Виденов наля много пари. На тях им трябваше свеж ресурс. Наля много пари в тези бездънни гърла на социалистическата гордост в икономиката. Наля парите на държавните банки. И няма банкова система, която в света да издържи на подобен двоен удар. Един път им опростиха вземанията, задълженията на предприятията да ги връщат на банките, и втори път ресурса, финансовия свежия, го върнаха на предприятията, за които повечето от тях беше ясно, че няма как да бъдат върнати. България е тръгнала по надолнището на икономическата катастрофа. Въпрос на време е всичко да рухне. Кабинетът на Жан Виденов прави цели 8 актуализации на бюджета в опит да предотврати неизбежното. В един момент свършиха парите на бюджета. Значи няма пари в банките, няма пари в бюджета. Кво има? Печатница. Тогава вече направиха последния голям перон, забиха в ковчега на България. Пуснаха печатницата. Напечатаха си толкова пари, колкото им трябваха, и заляха страната с хартийки. Какво се случи тогава? Ами, инфлация, галопираща инфлация, хиперинфлация, 310% инфлация се стигна до там. Която инфлация рязко обезцени българската валута, лева и стана стотинки някакви в сравнение с долара, спестяванията на хората изчезнаха поради обезценяването, парите на фирмите, които оборотните им средства също така се изпариха. Икономически колапс. Пълен икономически колапс в резултат точно на тая хиперинфлация. Това е последната капка в търпението на българите. Народът излиза по улиците с искания за незабавна оставка на Жан Виденов. На 22 декември съм подаде оставка. 96-та година на 22 декември Жан Виденов подаде оставка. Некъде да е, не в парламент, на конгрес на БСП. Това трябва да говори много. Подава оставка на правителството си на конгреса на БСП. Няколко дена преди това опозицията в лицето на Обединените демократични сили внеси в Народното събрание една декларация, наречена Декларация за спасението на България. Тя се състоеше от три основни точки. Първо, валутен борд. Въвеждане на валутен борд. Второ,
споразумение с Международния валутен фонд и Световната банка за свеж кредит от тях. И трето, незабавни парламентарни пресрочни избори. Веднага. Тази декларация на 18 декември внесена трябваше по правилника за Народното събрание да бъде гласувана в рамките на една седмица. Но управляващите започнаха да бавят внасянето, тупкаха топката и чакаха някакси да се размини. Бяха се поснишили пак отново. Накрая, след огромни усилия на опозицията и протести, решиха на 10 януари, обявиха извънредно заседание на парламента с една точка – разглеждане на декларацията на ОДС за спасението на България. На 10 януари е обявен национален протест. Парламентът е опасен със заграждения. Първите сблъсъци започват в ранния следобед, когато вече бившият министър на вътрешните работи Любомир Начев се опитва с полицейски кордон да пробие протеста на студентите. БСП, не знам от глупост ли, от инат ли и до ден днешен не разбирам защо, наместо да внесе нашата декларация, да има разисквания и ако иска да я отхвърли, като не ѝ харесва, тя имаше мнозинство, да я отхвърли. Наместо да направи тези нормални ходове, тя въобще не внесе декларацията на ОДС. Подмени я със своя собствена, аз я наричам менте декларация, в която декларация замазваше пълния провал на досегашното управление и имаше две основни точки. Нов кабинет на БСП с премиер Николай Добрев и избори, ама не сега, а след една година. Това просто взриви атмосферата. Колко близко беше тогава до гражданската война? Защото на някой му дойде странната идея да обгради Народното събрание с въоръжени с Калашников войници. То не е само. Значи, най-интересното беше, че тая паниката, която беше обзяла управляващите, достигна някакви неимоверни висоти. Два случая само мога да приведа като потвърждение на тия думи. Най-напред, в самия парламент, една групичка от десина социалисти се бяха вкупчили и пееха... Възрожденски пес. Възрожденски партизан за бой се стяга. Хи възрожденски пес. Партизан за бой се стяга. Не е възрожденска песен в никакъв случай. Това около Клара Маринова тогава се бяха събрали. Има го мисля, че в някои репортажи. Но по-важното беше, че тогава имаше извънредно заседание на Министерския съвет. Аз притежавам стенограмата на това заседание. Там паниката много ясно си пролича. Първо, това, което решиха на този Министерски съвет, късната вечер на 10 януари, беше, че държавните телевизия и радио трябва да предават само цензурирана информация за събитията в парламента. Второ, Дарик радио трябва да веднага да преустанови работата си и да бъде съдено за подстрекателство. Това го пише в тази стенограма. На трето място, полицията и частите, които бяха докарани от страната, трябваше да създадат коридор, за да изведат социалистите и на Жорж Ганчев хората, и те бяха там. Те си разискваха тяхните менте декларация, а ние бяхме напуснали пленарната зала. И да прочисти площада. Това пише стенограмата на това заседание на Министерския съвет с Жан Виденов в оставка. Около 3 часа през нощта полицаите изпълняват заповедта. На площада са вече едва 200-300 протестиращи. Окървавиха ги. Филип Димитров беше до мен, разцепиха му веждата. Аз изядох няколко палки преди. Един офицер явно ме е познал, ме загради така с ръце, за да двата кордона минаха отстрани.
Това се случи тая вечер и не знам защо го направиха, когато нямаше нужда. Това обаче от Прищина следващия ден огромна съпротива и огромно недоволство на хората, цялата държава. Следващия ден десетки хиляди излизат по улиците на София и големите градове. Протестиращите настояват за незабавни предсрочни избори. След по-малко от месец, на 4 февруари, новият президент Петър Стоянов изисква от БСП да се откажат от мандата. Изборите са насрочени през месец април. На власт с абсолютно мнозинство идват Обединените демократични сили, а премиер става Иван Костов. Муравей Радев става министър на финансите. Кое беше най-трудното решение в първите две години? Най-тежкото беше, сега може би това е отговор на вашия въпрос, да започнем и да завършим бързо дълбоките структурни реформи в публичната сфера. Здравеопазване, образование, социално дело. Тогава стартира и новия пенсионен модел. Това нещо в продължение на 4 години мисля, че доби образ и подобие. Направихме закон за държавния служител, за да може неговия статут да отговаря на тези промени, за които говоря. Но в икономиката бяха най-големите промени. Мисля, че това реши въпроса. В икономиката най-напред въведахме валутен борд. Този валутен борд за няколко месеца прекрати инфлацията, нещо повече. Стигнахме обратно на инфлация, дефлация. Само два месеца след въвеждането му на валутния борд. Махнахме, нажавам видно, в закона за цените, държавно регулиране на цените. Само за два месеца изчезна спекулата, изчезна черната борса. Цените добиха своя естествен пазарен вид в цялата страна. И най-вече търговския закон. Много промени в този търговски закон, които дадаха възможност на стопанските субекти и техните взаимоотношения да почиват на пазарен принцип. И сега мога да ги изброявам много, да ви кажа най-концентрирано това. Важно да го знаят какво направихме тогава, ако трябва да го правят някои бъдещи управляващи, да имат предвид. Сключихме споразумение с Международния валутен фонд и Световната банка. Пари срещу реформи. Ако някой си мисли, че тези институции световни лесно могат да бъдат измамени, както се опитваше някога, видимо, той провали две такива споразумения, много си лъжи. Да ти диша Международния валутен фонд във врата, 4 години ме диш, знам за какво става дума. Истински реформи срещу пари. Това помогна много на България, защото бяха жизнено важни. Мащабна приватизация, мащабна реформа на данъчната система. Взехме най-добрите образци на целия свят към момента и направихме тая данъчна система. Казвате приватизация. Това ли беше всъщност и една от най-големите грешки, начина по който се създаде приватизация? Защото това е най-голямата критика към правителството на ОДС. И знаете обвиненията, че за жълти стотинки са продавани предприятия, които са стрували милиарди. Как отговаряте от дистанцията на вече 20 и няколко години? Ами грешка има, разбира се. И освен тая, която казвате, която аз не бих приел едно към едно, най-голямата грешка е, че тогава този процес не беше обяснен. Не беше обяснен и не бяха достатъчно добре разсеяни митовите, които бяха много устойчиви и до ден днешен продължават да битуват. Първия мит. Ние говорихме за него. Какво наследихме от комунизма? Една разбита икономика, една фалирала индустрия. Това наследих. Тя беше доограбена първите 6 години именно от тези мутри, които я докапитализираха. Е, това трябваше да се продава 97-98 година в резултат, пак казвам, на споразумение с Международния валутен фонд и Световната банка. Имаше срокове по предприятия, по пулове, до кога да бъдат приватизирани. И сега, другия мит. Лошите демократи, които осипали и продали за жълти стотинки. Приватизацията не продава активи. Приватизацията или раздържавяването по-точно означава
продажба на предприятия. Цели или техни обособени части. Продаваш предприятия, но това предприятие има две страни. Едното са активи, другото е пасиви, задължения. И нетната стойност на това предприятие е равна на, като извадиш стойността на активите, вадиш стойността на пасивите и каквото остане, това е. Излиза на пазара. Някой направи ли си труда да сметни колко са пасивите? Ами ако те са 30 милиарда, като изключим някоя бакалница или зарзавачийница, всички сериозни приватизационни сделки бяха провеждани в резултат на изследване на международни консултанти. Те подготвяха приватизацията, анализираха състоянието на пазара и на самите предприятия и даваха заключение кое как да стане. Международни, известни фирми, които никой не си позволи да ги оспорва. Първо. Второ. Фонда, Международния валутен фонд и Световната банка, всяка една приватизация гледаха под лупа. Там не можеш да мръднеш. Тези приватизации се извършваха по методиката, приета в Европейския съюз. Не можеш да кажеш, няма да дам на тебе това, ще го дам на него. Защото ти дишат във врата един път и втори път тая методика изключва някакво предварително нагласене да спечели еди кой си. Две години по-късно, след като спечелите изборите, се предприемат драстични промени в Министерски съвет. Оттам излязоха знакови лица. Александър Бошков, Евгений Бакърджиев, лекарен пръст. Вие като финансов министър имате ли отговор, който сега да кажете? Защо бяха направени тези промени? Не. Нямам представа. И никога не сме говорили на тая тема. Това може би само Иван Костов може да каже. Промените са извършени малко преди Коледа, на 21 декември 1999 година. Иван Костов сменя цели 10 от своите министри. За да направиш тия болезнени реформи, ако Министерският съвет не е екип, не е отбор, ти се провалиш още на първия месец. Това, което направихме тогава като отбор, беше да въведем първо желязна финансова дисциплина. Тя създаде един много добър финансова стабилност на страната, което беше основно изискване, за да можеш после да имаш висок икономически растеж. Само, че къде е проблема? Хубаво, Министерският съвет, екип, отбор направи. Сложи си главата в турбата. Ние направихме тези реформи, които трябваше от първи месец на 90-та година да стартират. Ние ги направихме за 4-5 години. И достигнахме през 2000-та година, достигнахме 2001-та най-много, тези, които тръгнаха и не спряха. Чехия, Унгария, Герма. Така. Достигнахме ги обаче, те за 10 години правиха реформи, ние за 5 ги достигнахме. Тоест, ние концентрирахме социалните проблеми в 5 вместо в 10. Това е социалната цена. Много висока социална цена. Два пъти по-висока, отколкото на другите държави. Тя имаше и много висока политическа цена. Точно ние това платихме да ви тая политическа цена. Да, точно това ще да ви питам. Болезнените реформи или начина по който бяха направени, вие виждате като причина да се загубят изборите през 2001 година по начина, по който сигурно и много други причини има, но основната е тази. Тези реформи бяха тежки, болезнени, нелицеприятни, концентрирани в 5 вместо в 10-11 години. Това беше основната причина, защото направихме истински реформи. След нас, като платихме тази политическа цена, никой според мен не си позволи да направи по-сериозна реформа. Защото това от тогавата до вчера, това, което правят, сменят Иван с Драган или на една държавна институция, на едно ведомство, сменят името и секретарките и това го наричат реформа. През 2001 година ОДС губи парламентарните избори, а новосъздаденото национално движение Симеон II получава почти абсолютно мнозинство в парламента.
С течение на годините Муравей Радев прави крачка в страни от активната политика. Казва, че тя не му липсва. Има много добри приятели, близки роди, честни приятели. Държа на тях. Имам прекрасно семейство, чудесни внуци. И свободното си време се занимавам с тях. Трябва да ви кажа, че е изключително радостно. Друг свят е това. Един друг свят, който опознах след като излезах от активната политика. И затова не искам да си помисля, че мога някога отново да се върна в нея. Той е свят, другия е по-добър. Пъти! Внуците ли са на снимките над камината? Това са по-големите ми внуци на дъщеря ми, които са многогодишни шампиони на България по спортни танци. Сега са студенти и двамата. Кво учат? Финанси? Има ли някой? Международни икономически отношения единия учи, а другата е в областта на психологията. Ще дава съвети по-нататък как някой, на когото са разбили нервната система по различни причини, да си я възстанови. Щастлив човек ли сте? Бих казал да. Едва ли има някой човек, който мога да каже, че е цяло щастлив, но в рамките на допустимото, да. Човеци сме. Животът на Муравей Радев преминава през два свята. На 10 години посреща своя баща, освободен от кошмара на политическия затвор. Преминал през униженията на режима заради печата неблагонадежден. Получил морално възмездие, когато става министър на финансите. Днес Муравей Радев се радва на своя личен свят. Свят, в който важни са успехите на неговите внуци и блясъкът в очите, когато говори за тях. И в който място за политика няма. За сега. Така се разделяме. Ще се видим отново следващата събота, 19 ноември. До тогава очаквам коментарите ви на моя Facebook профил Любо Огнянов. Сега е ред на новините. От мен лека и спокойна вечер.